BitLime – пътя към твоята финансова свобода. Здравейте, битлаймъри! Днес ще ви покажем как да закупите и активирате избрана програма. Вече сме влезли в нашия профил и от менюто избираме бонус програма. Вдясно виждаме по подразбиране програмата BitLime. Когато кликнем върху нея, ще ни се отвори дроп-даун меню, в което ще видим всички програми и избираме тази, към която са ни насочили нашите ментори или сме избрали сами. В случая е програмата Lime. След избирането на програмата ще видим, че под нея, в секция програмно ниво, се променят цифрите. Това са всички нива в избраната от нас програма. Избираме зеления бутон «Отписвам 40 BitLime» в буквален превод на платформата. Излиза ни прозорец, който ни пита дали искаме да активираме програмата. Избираме отново зеления бутон «Отписвам» в буквален превод. Чудесно! Вече успешно закупихме програмата. Страничката трябва да се презареди и да се визуализира вече самата ни програма и местата в нея. Ние решаваме да отключим още една програма, наречена BitLime. Не забравяйте, че трябва да имате обърнати монети от Lime в BitLime, за да закупите програма. Как се обръщат монети, може да видите в предното наше видео. Да повтаряме стъпките и ето готово. Вече сме активирали още две програми. Изберете профил от менюто и трябва да видите вашите програми активирани както са при нас. Ние имаме активирани вече BitLime, Lime и Калейдоскоп. Ето колко е лесно. Това е успех!